Здравейте, приятели, аз съм Зомбитрон. Днес ще ви покажа една игра, която снимаш от телефона и може някои, които не я знаят, ще ви я покажа все пак. Които не я знаят, не е за някои, които я знаят. И ето. Защото има тук тази за Майнкрафт. Просто снимаш и има такива ресурси там за Майнкрафт. Аз съм си изтеглил. Не той бе. Ето. Значи, ето ми е по-як. И значи, това беше от мен, аз съм Зомбитрон. И може да качвам още клипове. Довиждане от мен.